Когато говорим за война и за войници, щем не щем изпадаме в щампи. Думите героизъм, себеотрицание, смърт, като че ли постепенно загубват своето съдържание и стриват се. Превръщат се в безименни коти върху картата на човешката душа. Ако трябва да продължим с тази топографска метафора, замислили ли сме колко много безименни коти са превземани на нож и колко много безименни войници са оставили костите си по тях. Зад всеки един такъв безименен стои по една съдба, по една драма. Кои са те? Кои са тези хора? Кои са железните балканци? Кои са бдинци, лъвове титани? Кои са тези шопи, с които Антон Страшимиров стигна до Цариград? Веждаме се в тяхните изсушени и като че ли останали без плът лица. Без плът, но кръвта е скъпа на всеки. А тия хора са тръгнали на война да дадат своята кръвнина. Те са тръгнали на война като на работа. Те са свикнали да работят. Хора и животни заедно. Така са и във войната. Не издържа селската им душа и ето ги заседили са току зад бойната линия Царевица и доброволно дават наряд да урат или да копаят. Ако дете Господа доживеят завръз, може и да приберат засятото. Да смелят, че и да си опекат царевични питки на огъня. От това ядене, което сам се изкарал, няма по-сладко. А преди боя те оставаха гологлави, препасани с паласките и ножовете си. Прекръстваха се и се покланяха ниско. Минутка оставаха мълчаливи и стръпнали с болката на една голяма тъга. Така ги е описал Йордан Йовков. Писателя, който усещаше и предаваше в разказите си онова магическо взаимодействие на природа, хора и коне. Йовков беше любимия автор на нашия герой. Генерал Иван Колев, българин, от Бесарабия. В началото на лятото на 1916 той получи телеграма от главнокомандващия. Съгласни ли сте да поемете командването на конницата? Въпреки, че беше чакал този миг 30 години, той застана мирно и отговори повече от лаконично. Както заповяда началството. През всичките тия 30 години развитието на конницата беше в сянката на една теория, че е скъп и трудно възстановим род войска. Когато Иван Колев хвана юзите на нейното управление, по всеобщо мнение, конницата беше в отлично състояние като обученост на числения състав, в средно състояние като конен парк и в пасивност като реализация. За малкия Иван Колев коня е играчка и другар, той е всичко. Той участва във всички кушии на Тодоров ден. Веднъж паднал, счупил ръка и до края на живота си имал на това място една подотина. През целия си живот той не обръщал внимание на здравето си, като всеки българин. А за кавалериста Иван Колев коня е фетиш. Той му вади хляба, той му спасява живота. Веднъж един негов подчинен офицер си купил велосипед, Колев му забранил да го яха. Освен смешноватост, в тая забрана можем да открием и суеверното предчувствие, че който кавалерист се е изоставил коня и се е качил на колела, е загубил половината от себе си. И то по-важната половина. Загубил си е силата. Човека от края на 20 век гледа на коня като на екзотично животно. Само преди 60 години Йордан Йовков виждаше в коня човешкото. Великолепно, силно и красиво животно. С живи и чисти очи. Тия големи очи у хубавите коне, в които сякаш живее благородна скръб. Дали си въобразявам, или наистина в очите на 20 годишния Иван Колев откривам същите извивки, като в очите на конете.
или тъгата в тая снимка идва поради това, че е направена много скоро след едно скръбно събитие от биографията. Това събитие е свързано с княжеския дворец на снимката и е от времето, когато Колев е бил юнкер. Изпълнявайки заповедта на началството, той взема участие в детронацията на княз Александър Батенберг. Като знаели неговата изпълнителност, ръководителите на преврата сложили младия Колев сред стражата, която трябвало да съпроводи княза до Рени, Русия. Младежът се друсал на капрата на файтон и постепенно осъзнавал катастрофалността на постъпката си. Върнал се в България и се предал. Малко по-късно бил опростен. Като че това опущение от уставните правила ще тежи през целия живот на Колев. Едва в последните 4 месеца преди смъртта си той ще го преодолее. Произведен е офицер и отива да служи в конницата. Кавалерията обаче не е само красива форма да звънтиш с шпорите и да се тупаш по бутушите с нагайката. Има и много тичане и риене на фашкии и много блъскотия. Един кон тежи 440 кг, а един кон с всадник 570 кг, според наставлението. На един кон се полага на ден овес с едно слама 11 кг, а всеки конник е длъжен да осигури на коня си 30 литра вода дневно. Това е ако си прост кавалерист, а Колев е офицер. Един ескадрон изяжда на едно разседлаване една купа сено. Да си правим сметката колко ще изяде един конен полк. Колев завършва военна академия в Италия, пак със специалност конница. Ротмистър Колев очаква да му се повери някоя строева част, съобразно с образованието му. От това време към физиономията му се прибавят знаменитите мустаци, свити така, че да се промушат през иглено ухо. В тях ми е силата, обичал да казва той. Въпреки че беше служил в кавалерията, княз Фердинанд ненавиждаше конете. Той ги намираше глупави и страхливи. Когато се качваше на кон, винаги го водеха двама ординарци. Според един български военен от това време, княз Фердинанд избирал офицерите си по 3 качества: представителен ръст, преданост към короната и големи мустаци. Не знам дали мустаците бяха причината, но Иван Колев не отиде да служи в бойните части, където искаше, а беше назначен от княза в лейбгвардейския полк. Какво е гвардията? Красиви форми, паради, молебени, посрещания и изпращания от гарата до двореца и обратно, лъскави пагони и най-важното – никакво творчество. Княза, а заедно с него и Колев, не даваха прашинка да падне върху филигранната тънкост на церемониала. Служба в гвардията, първа пролет – ходом. Второ лято – тръс. Трета есен – галоп. Живота на подполковник Колев минава с най-бързия конски ход – кариер. Той мълчаливо си върши работата. Тая затвореност туря отпечатък върху лицето му. Постепенно хората взели да го считат за горд, дори за надменен. Да смятат, че обича само кучета. Той имаше 2 чудесни пойнтера, които му беше подарил ветеринарния лекар на полка. В личния си живот минаваше застиснат. След 25 години служба се построи къща в София, където се нанесе с жена си. Нямаше деца, нямаше и късмет да живее дълго под покрив. 5 октомври 1912 година. Започна Балканската война. Полковник Иван Колев очакваше, че с началото на войната ще получи назначение в някоя бойна част. Наместо това беше назначен началник щаб в Ямболския укрепен район. Нерде Ямбол, нерде Стамбул. Тия портрети
са нарисувани от знаменития български художник Майстора, който също беше на фронта. Докато тия нашенци оряха из Тракия с мустаците си и застилаха тая земя с кръв, огън и олово, кавалерията бездействаше. Иван Колев също. В Балканската война той не беше измежду достойните за четката на художник. Избухна Първата световна война. Тя завари полковник Колев, началник на 10-та Беломорска дивизия. Пак съвестно изпълняваш задълженията си, този път по охрана на брега. Само моряк не е бил до този момент. А конницата пак бездействаше. Това трая 9 месеца. Тук го намери телеграмата на главнокомандващия в началото на лятото на 1916 година. Приемате ли командването на конницата? Оттам изпрати и отговора си, както заповяда началството. Комай, това е последното действие на Колев по устав. Всъщност, какво значиха уставите, останали от 19 век в тая съвременна битка? Първата световна война беше лебедовата песен на кавалерията. Да, но Колев се беше готвил за това изпълнение цял живот. Веднага, щом пое командването на конницата, той формира пеши картечни ескадрони към конните части. Пак по негова заповед на карабините на кавалеристите бяха сложени ножове. Въоръжиха ги и с ръчни бомби. Проведаха се учения за новата тактическа роля на конницата като универсален род войска. Даже остана време малко да си починат. Края на лятото 1916. Българската кавалерия под командването на Иван Колев е на румънската граница, в Добруджа. Точно 3 години преди това, през Междусъюзническата война, румънците навлязаха в наша територия от тука, без да срещнат нито един войник. В съзнанието на нашенците бяха пресни разказите и рисунките, които изобразяваха сражението на румънците с пуйките. Българската кавалерия беше на границата. Българската кавалерия минава границата. Първото сражение, описано от Йордан Йовков, при село Кучмар. Същинска буря се носеше по земята. Високи облаци от прах като грамадни смерчове. Глух тътнеш от хиляди копита, светкавици от саби и ура. Страховито, високо и бурно. Това сражение беше спечелено. Съпругата на Колев го беше пратила на война с едно писмо, в което му пишеше: върни се или герой, или не се връщай. Покрай победите прочу се и съпругата му и излязаха на първа страница и тя, и писмото й, и коня му Пирин, и кучето му Ейми. Следващото сражение. 7 септември 16 година, край Добрич. Превъзхождащи румънски, сръбски и руски части натискаха от всякъде нашите. Още малко и току-що освободения Добрич щеше да падне отново в ръцете на противника. Полковник Колев чу звука от сражението. Имаше заповед да не се намесва. Но оне Колев, гвардееца, който спазва само церемониала, беше останал в миналото. Сега той действаше с интуиция, с предвидливост, дори и с риск, защото риска също е част от военната наука. Той заповяда войските му да отидат на изстрел, т.е. от пасивна
ролята на конницата ставаше решаваща. Кавалерията мина 12 км. И яви се в фланг и в тил на противника. Мислейки, че са обградени, руснаците и румънците отстъпиха. И това сражение беше спечелено. Колев бе произведен генерал. Германският главнокомандващ Макензен, който не можеше да се похвали с голяма симпатия към българските си съюзници, посети конницата ни и лично изказа възхищението си от действията на Колев. Той ги нарече приносни в кавалерийския бой. Награден беше с едни от най-високите ордени на България и на съюзниците. От тук насетне 55-годишният Иван Колев не разседла повече от 100 дни. Той не яхаше коня си, той яхаше славата. Прикриваше зад някой кирпичен зид телефонистите, а самия той стоеше на полето или зад един обърнат файтон, или даже на открито. Той гледаше създадените от него картечни части, как косят противника. Когато пък противниците се бяха приготвили за отбрана срещу конница с телени мрежи, с вълчи ями, той действаше другояче. В сражението при Топрах и Сар генерал Колев заповяда на конницата да се промуши буквално през морето и заобиколи силно укрепената военна линия на противника. Отново се яви във фланг и в тил и ги разби. Тая победа на българската конница на десния фланг даде решаваща роля за настъплението в центъра при Кубадин. Отворен беше пътя към Кюстендже. По това време и генерал Колев и неговата конница бяха станали вече легендарни. В разказа си за никому неизвестното преди това село Мустафа-ачи, Йовков описва действията на същата тая армия. Легендите извираха от ежедневието. Като за тия двама войници, баща и син, на 20 и на 40 години, които пленили едно руско знаме. Не знам дали са те. Или са тия. Истина е, че в Добруджа през 1916-17 година се разби една легенда, че българите няма да воюват против руснаците. Нашите войници стояха на наша земя. Защитаваха собствените си огнища. Проявяваше се прословутата българска трезвост на ума и докато се готвеха за следващото сражение, докато триеха с ожесточение цевите на пушките си, мнозина от нашите войници си задаваха разпространение по това време в войнишкия фолклор въпрос. Що щеш в българската Добруджа бабо руская? А по фронтовете от Добруджа до Македония мнозина български офицери и кадрови и запасни облажаваха победите на генерал Колев. Не бяха малко и тия, които знаеха, че тия победи, които на книга изглеждат прости като бобена чорба, са му коствали 30 години аскетичен живот. А единици бяха тия, които се замисляха каква цена има да плати. Под командването на генерал Колев, българската кавалерия не само се изправи срещу митичните руски казаци, но ги победи и ги изтласка отвъд Дунава. Още една битка беше спечелена. Български офицери купуват риба от руснаци староверци, устието на Дунава. За пръв път от 4 месеца генерал Колев слезе от коня. За пръв път имаше квартира, покрив. За пръв път дойдоха и художници да го рисуват. Всъщност тая картина не представя съвсем точно вида на генерала от зимата на 1917 година. За 4 месеца от мургав тена му беше станал бледен, а косите му от черни бяха посивяли. Само мустаците продължаваха да стърчат нагоре.
В тях ми е силата, помните, беше казал той. Почувствал се зле. Лекарите констатирали сериозно разстройство на сърцето. Тая снимка е запечатала мига, в който той напуска Тулча. Забележете, с автомобил. Кавалериста се качва на автомобил. Изгубва връзката си с земята. Коня. Прибрал се вкъщи на ъгъла на Витошка и Озунджовска в София. Станало му още по-зле. Казал на жена си: беше ми писала: върни се, герой, или не се връщай. Върнах се. Герой. Нямало сила да чете самичък и заради това му четели на глас разказите на Йовков. В Кочмар горяха кладни от снопи и големи съплъци. Там, където беше паднал някой конник, бяха забучили в земята пиката му. На пръв поглед това напомняше стълбовете на телефона и окото търсеше да види ежици. Имаше нещо мистично и тревожно в тая вечер. Като че кръвта, проляна на бойното поле, хвърляше отражението си върху небето. Заминал да се лекува за Виена. Противно на очакванията на всички, здравето му се влошавало от ден на ден. Настанили го в санаториума Льоен, един от най-престижните на Австро-Унгарската империя. Въпреки това, положението му се влошавало ежедневно. Бълнувал и викал адютанта си: Карастоянов, обградени сме, трябва да се спасяваме. Повикали жена му. Когато чул гласа й, той изведнъж придобил вид на здрав човек, същия суров вид от целия му живот. И изкомандвал: Карастоянов, обградени сме, изведете госпожа Колева на безопасно място. Издал тая последна заповед и издъхнал.